Глава 8, Стих 38. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое е да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от христовата любов, която е в Христос Исус нашия. Господ. Може за седните мили брати и да бъде благословено Божието Слово. Ако обърнахте внимание на последната част на 8 глава, апостол Павел задава 4 въпроса. Първият въпрос беше кой ще е против нас, ако Бог е от към нас? Спомняте ли си отговора, който дари какъв беше? Ако този не пожали Своя единствен, възлюбен син, как няма да ни даде заедно с него и всичко, т.е. никой не може да бъде против нас. Втория въпрос, който, задава, който задари Апостол е, кой ще обвини Божиите избрани и си спомня там, разгледахме в книгата Захария, когато Първосвещеника Исус, не нашия Спасител Исус, беше изправен Божието присъствие с отцапани дрехи и сатана стоеше и го клеветише там. И какво направи Бог? Бог каза, че му маха мръсните дрехи и му слага нови дрехи. Та това може би е най-добрата иллюстрация от ситуацията, която е, защото Сатана понякога идва и напомня, нашушва стари неща, които ние някога сме правили, но също обърнахме внимание, че това е като светлината от, от звездите. Светлината, която, която ние получаваме от Слънцето, тя идва 8 минути след като Слънцето е из извадило тази светлина от себе си. И така някой път в миналото, в жертвата на Христос, нашите грехове са простени, но все още ехото от тях Сатана идва и ни го напомня в нашия живот. За тия хора апостол Павел казва, кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Та той е този, който ги оправдава. Третия въпрос, който задава апостол Павел е кой е онзи, който ще ги осъди. Едно е да си имаш постоянно чувство за вина, друго е да имаш чувство за осъждение. И ако си спомнете там, говорихме за историята с Йов, как през цялото време начинът по който Йов беше атакуван, беше една духовна битка. Жена му го накара да прокълне Бога, приятелите постоянно му казваха, виновен си, виновен си, направо го осъждаха, виновен си, виновен си за това, ти се случват тия работи. Йов казва, по принцип съм грешен, да, но, но нямам конкретен грях, за, да за да бъда наказан. И дори в един момент в Мисче беше девета глава, Йов казва, ако, ако не си ти, кой е, кой е, този, кой е този, който прави? това нещо. И някой път това е духовната битка, през която ние минаваме. Един път е вина, ти се хвърля, друг път направо ти се хвърля осъждение. Но апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва Христос Исус ли, че той место да ги обвини, той умря за тях. И като умря за тях, той възкръсна и беше възкресен от мъртвите и сега седи отдясно на отецта. Не само, че няма да ти обвини и няма да те осъди, ми той умря за тебе, възкръсна, за да ти докаже, че неговата смърт е угодна на Бога, така че твой грях наистина е простен и в момента е отдясно на отца и худатайства за тебе. Така че със сигурност няма никакво осъждение за Божиите хора. И стигаме до четвъртия въпрос, който е може би най-важният. И виждаме и по самия текст Кощи ни отлъчи от Христовата любов. И интересното е, че на първите три въпроса апостол Павел отговаря с толкова стихове, колкото отговаря на последния въпрос. И нека да си признаем, това е най-трудната част в нашия живот. Да разбереме, да осъзнаем. Божията любов. Цялата книга евреи, това са хора, които са искали да се върнат отново към стария начин на постоянен страх, на постоянно несигурност относно връзката си с Бог. И автора на евреи в цялото послание вдъхновен от Бог им казва ама как ще се върнеш? Той е невероятен. И дори накрая, ако си спомнете в 12 глава той каза, има две планини. Едната е страх хората, като бяха там, казаха, нека Бог да не ни говори, ти Моисей ни говори. И Моисей каза, ама и мене ма е май страх. И аз треперя. Но автора на Еврей каза, в Христос вие пристъпихте към планината Сион. Вие пристъпихте към Божията благодат. И много често в твой и в моя живот, от Синай, докато стигнем до Сион, е голямата битка. И апостола точно с това се занимава. Най-дългата секция от глава 8 относно тия четири въпроса. Последния въпрос. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? И първата част на отговора, който дава е скръп, потеснение, гонение, глад, голота, беда, меч. Ако прочетеме 2 Коринтияни 12 глава, апостол Павел през всички тия работи беше минал. Само му оставаше меча. Не ние знаем от църковната история, че е бил, главата му е била отрязана, обезглавен от император Нерон. Да, апостол Павел при всичко това е минал и каза, от опит ви казвам, няма какво да ви раздели от Божията любов. И каза, във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Което означава, ли, брати, стрича, страданието за вярата е важна част от живота на християнина. Там много примери дадахме. Ако спомните апостолите, след като ги биха и ги пуснаха, те излязаха радостни, че бяха понесли позор, укор заради името на Господа. Никъде не ни е обещано, че няма да страдаме и че няма да минаваме през трудности. Апостол Петър казва, да не ви се струва чудно или странно, когато дойде огнено изпитание върху вас. То е странно за невярващия. Как може човек, който вярва в Бог да страда? Невярващия човек има проблем с това нещо. Вярващия човек много добре знае, че неговия спасител мина през страдание и напризувава да вървиме в неговите стъпки. Апостол Петър казва, понеже Христос пострада по плът, въоръжете се. Не обличете се, ами въоръжете се. Той ще има, ще има битка. Със същата мисъл. Защото този, който е пострадал по плът, той е оставил греха. И Павел казва, и от това няма какво да ви отдели от Божията любов. И глад да дойде, и унижение да дойде, и страх да дойде, и гонение да дойде, и меч да дойде, няма какво да ви премахне. Стих 38 е този, който прочетахме преди малко. Обърнете внимание, че в началото той каза, кой ще ни отлъчи и почва да говори за неудушевени неща. Скръп, отеснение, един вид отговор е какво всъщност. И нека си признаем някой път Сатана, не идва с рогата в живота ни. Някой път идва с, с тези неща. Скръп, отеснение, гонение, глад. Има много хора, които казват, ако Бог е, ако Бог е добър Бог, защо ми се случват тези работи? Понякога напускат вярата, напускат Господа. Защо страдам? Защо не е на моята? Тоест, на Божията, ама трябва да е на моята. Нали? Така сме свикнали ние, християните. И днеска стигаме до последната част където апостол Павел дава наистина отговор на въпроса кой? Кой е този, който може да те отлъчи от Божията любов? И обърнете внимание, в 38 стих ще кажеш, че той иска наистина да ни покаже, че нищо не може да ни събори. Вижте как започва текста. Аз съм уверен. Не е зная. Това е много силна дума. В гръцкия това е страшно силна дума. Аз съм убеден на 1000%. На български, може би, най-добрият превод, който имаме е този. Аз съм уверен. И това е една огромна разлика в живота на християнина. Едно е да знаеш благата вест. Друго е да си уверен в благата вест. И това е разликата. И Сатана знае благата вест, но той не вярва в нея. Тя, тя не го ползва. Християнството не е знания, философии, които се придобиват и като ходим на църква, ние не се. не придобиваме повече знания. Ние в църква се укоражаваме и уверяваме в Божията истина. Това е много важно да го осъзнаем, мили братя и сестри. Евангелието, благата вест, не е за ума. Да, тя минава през там. Трябва да го чуем, трябва да го осъзнаем. Но тя намира място в сърцето. Защото, когато Бог а, ни спасява, ако си спомняте, Той ни спасява от лоши дела към начин на живот, който носи промяна в Тебе. Поради Божиите милости, представете телата си. Жертва жива свята, угодна на Бога. Не се съобразявайте с този свят, а обновявайте ума си. Значи Бог не ни е дал едни правила, един списък от правила с делата на духа, е там е плодът на духа. Плодът е нещо, което произлиза отвътре, когато, когато дървото е здраво. Ние имаме промяна в нас. Да, някой път не се казва какво трябва да правим, но то е като помощ, а не като едни квадратчета, които трябва да, да отбелязваме, че сме постигнали тези неща, живота по Бога е живот с Бога. Това е красотата и това казва апостол Павел: Аз съм уверен. Това, което ще ви кажа след малко и това, което съм казал от цялата 8 глава, и сигурно до края на Римляни, аз съм уверен в тези неща, които ви говоря. И това не е въпрос на интелект. Това е въпрос на осъзнаване на нашата вяра. Осъзнаване на факта, че Господ ни е възлюбил. Нека да си признаем по-голямата част от а, на някои, може би и на всички в нашия християнски живот, ако може да я опишем, понеже сме българи от негативна гледна точка, може да я опишем с малодушие. Някой път знаем истината, обаче си мълчим. Знаем, че можем да помогнем, обаче ако тръгнем да помогнем, изведнъж ще се види от всяка че сме християни и могат да ни обвинят и по всяка възможен начин. Се получава едно малодушие в нас, което ако четеме Библията, не би трябвало да го има. Исус казва, вие сте светлината на света. Град, поставен на хълм. Да не вземеш да си мислиш, че си само една кружка, където светиш. Не, Исус казва, ти си град, поставен на хълм, който не може да се скрие. Апостол Павел, когато пише към филипяните, след като им дава примера на Христос, им казва, такъв трябва да бъде вашия начин на мислене, на смирението на Христос, че не беше равенство с Бога, но не се държа и стана слуга. След това той им каза следното, вършете всичко без роптание и без пререкание и обяснява защо не е просто да си изряден. За да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божии чада сред опако и извратено поколение, между които блестите като светила на света, като явявате Словото на живота. Отново. Защо да бъдеш като Христос? Защото трябва да си светлина. Къде трябва да си светлина? В света. В кой свят? Опък и извратен. Ти трябва да грееш. Начинът ти на живот трябва да е различен. Ти си свят Бог. В Тебе се изобразява образа на Божия Син Исус Христос. Осъзнаваме ли, мили брати и стри, каква благодат, каква любов Бог е излял върху нас? Неговата цел е да бъдем подобни на Неговия Син. Толкова ни обича. Не да сме един от многото. Не да сме нещо, а да сме подобни на Неговия Син. Христоподобни подобни е фразата, която се използва. И може би, като ги чуваме сега, много се радваме и се укоражаваме, защото, защото това е Божията любов в Исус Христос, не казва текста. Обаче реалността в живота е друга. Реалността е, че някой път не сме уверени в Божията любов и някой път атаката идва от Сатана. Спомнете ли си той как атакува първите нашите родители Адам и Ева? Те бяха без грях. Спомняте ли си въпроса, който Сатана зададе? Много интересен. Истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво в градината? В този момент Сатана вкара един клин между връзката на човек и Бог. Отговора на Ева беше, а не, само от едно дърво забрани. И вече имаме проблема. Някой път Сатана идва и ти казва, ти сигурен ли си, че Бог те обича? Откъде си сигурен? Виж какво става в живота ти. Виж как нещата не вървят по правилния начин. Виж как ти вместо да прославяш Бог, твоя живот, ако го погледне някой с лупа, е мръсни, дрипи. Откъде си сигурен, че Бог ти обича? И, и още по-интересното е, че апостол Павел казва, в текста който а, прочетахме че той е уверен че нито смърт и нито живот откъде идва тази увереност в апостол Павел Отговор е много лесен от служението на Божието слово Божието слово има за цел да те увери в Божиите истини затова във всяка църква проповедта е толкова важна. Това е момента, където чрез водителството на Святия Дух Божието Слово бива, как да кажа, разопаковано пред тебе, поднесено по начин, който е за твоята култура, за твоето време и за века, в който живееш. Библията го нарича служението на Словото. Ако си спомняте, в Деяния на апостолите имаш един момент, когато църквата е в разцвета си, в началото, радостта е пълна и изведнъж се оказа, че едни вдовици, гръцко говорящите вдовици или гръцките вдовици са били пренебрегвани по някакъв начин при раздаването на помощи и те са поискали да бъдат наравно с другите. Апостолите, спомняте ли си какво казват? Казва следното, не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. Кое не е добре да оставяш? Божието Слово. Понататък ще говори пак за него. И така, братя, изберете измежду вас седем души с добро име, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди, а ние ще постоянстваме в молитвата и в служението на Словото. Служението на Словото е делото на Святия Дух в Твоя и в моя живот, когато ние четеме Словото или слушаме Словото, когато се проповядва. Това не е човешко дело, мили брати и сестри. Това е делото на Святия Дух. Аз по никакъв начин не мога да ви убеда, че Бог ви обича. Святия Дух прави това в вашите сърца. И когато Допуснете това нещо да стане във вас, промяната става огромна, радостта ви става пълна, мира ви с Бога става реален във вашите очи. Обаче, ако ви искате само интелектуално да го осъзнаете, да, ще го разберете, ще знаете всички формули, ще знаете всички богословски определения, обаче вътре няма да имате мир с Бога. Няма да знаете, че Бог е заровил томаховката между вас и Него и ще имате постоянно едно чувство на, на страх. И пак ви казвам, човек няма тази сила да ви убеди в това нещо. Това е делото на Святия Дух. Затова е толкова важно да си ходи на църква. Затова проповедите са толкова важни в църквата. Затова в къщи четенето на Словото. Мили братя и стри, проповедта е как да кажа като хранителна добавка. Тя не замества основното хранене. Тя е два пъти, три пъти в седмица, ами останалото време с какво се храни душата ни. Защото има много други неща, които искат да нахранят и твоята и моята душа. Никой психотерапевт, нито хипнотист може да ви убеди, че Бог ви обича. Никой. Това е делото на Святия Дух. И не говоря само да си навиеш на на ума разни неща, а такова убеждение, което да произведе промяна в начина ти на живот. Това е само и единствено Божие дело. Как го знаем? Представете ли си апостол Павел? Пишеш тези думи. Спомнете ли си какъв беше той в началото? Аз искам да ви прочита. Убиват първия дякон или първия мъченик на църквата, дякон Стефан убиват го с камъни. Човека е изпълнен със святия дух, говори християнски неща, те го убиват, той като своя Господ и Спасител казва, прости им отче, защото те не знаят какво, какво вършат, убиват го и се казва, а Савел одобряваше убийството му. И в днес дни настана голямо гонение срещу църквата в Иерусалим и всички, освен апостолите, се разпръснаха по областите на Юдея и Самария. Савел пък съсипваше църквата. Като влизаше по къщите, влачеше мъже и жени и ги предаваше на затвор. Всеващата глава 9. А Савел, който продължаваше да насъсква към заплахи и убийства срещу учениците на Господа, отиде при първо свещеника и измоли от него писма до синагогите в Дамаск, та да доведе вързани в Иерусалим у нези мъже и жени, които открие, че следват това учение. Сега, представете ли си какво Сатана е шепнел на Павел? Как е възможно убиец като тебе да бъде възлюбен от Бог? Как е възможно човек, който е дишал заплахи, съсипвал е църквата, човек е имал по човешки всички законни, закон е бил на негова страна да съсипе Христовата църква. Получил е поръчение от главния свещеник и е поискал писма до всички синагогита, него няма закон човешки, който да го пипне. И изведнъж същия този Павел ти казва, а, аз съм уверен, чудо на чудесата. Той, който убиваше хората, той, който ги влачеше, който ги затваряше, който насъскваше начин. Не само той да го и вършуваме. Имал така мрежа, такава е фразата днеска, мрежа от самишленици, които да затварят и да убиват християни. И накрая точно тая личност да каже О, аз съм уверен, че нищо не може да ти отдели от Божията благодата. Което означава, че тия думи, които сега ще прочетеме, произведат човек, който наистина е уверен, убеден и имал опитност с Господа в живота си. И нищо. Тия четири въпроса, ако се спомните, кой е против тебе? Никой. Бог дари сена си за тебе. Кой ще те обвини? Никой. Христос те изкупи. Кой ще те осъди? Никой. Христос умря за тебе. Кой ще ти отдели от Божията любов? Павел казва, аз съм уверен. Иска да увери тебе и мене, защото Сатана атакува постоянно в твой и в моят живот. И е уверен в какво? Че нито смърт. Това е една от частите в живота, която е най-мъчната. Миналата сряда аз трябваше да, да погреба един човек в София, скъп на нашето семейство. И видях мъката, която смъртта носи. Да, съпругата знаеше, че, че той е на по-хубаво място, че той е на, на по блажено място, че той е в Божието присъствие, в, в радост и в тези неща, обаче имаше една мъка, която смъртта донесе в нея. Донесе и самота. Някой път може да донесе отчаяние, да, време, но е, но, но го има. И в този момент и апостол Павел казва, дори и смъртта. И някой път смъртта на държи 10-20 години мъката по това нещо, което е станало с нашия близък, която не е разделила от нашия близък. Апостол Павел казва, това не може по никакъв начин да ви отдели от Божията любов. Все още нещо за някой от нас, нито смърт, нито живот. Нека си признаем, някой път нас много по е страх от живота, отколкото от смъртта. Ами ако това стане, оли какво ще стане, оли как вървят работите, виж изборите, виж това, поглеждаме своя собствен живот, какво ще стане, какво ще стане, какво ще стане, какво ще стане, се задаваме, не спиме, притесняваме се. Апостол Павел казва: Никакво, какво ще стане, никакво, ами ако стане, не може да ти отдели от Божията любов. Нито смъртта, нито живота могат да ти отделят. И продължава на, как да кажем, на следващото измерение. Първото е тук смърт, живот, следващото измерение. Той казва, нито ангели, нито началства, нито сили. И тук като говори ангели няма как да ни говори за ангелите, които ние четеме в Стария Завет, за тия велики святи същества, които някои от тях гледат Божието присъствие постоянно. В Стария Завет виждаме невероятни сили, които те имат. Един от тях унищожи 185 000 армия за една нощ. Не знам как е при ангелите, ма някой път хората в църква се топят и не други. Чу ли си тази фраза? Клюкарят се един други. Някой като направи нещо, отиваш при пастора, а той направи това и това и това, трябва да го накажеш. Преди време, преди две седмици имахме такава ситуация, където а, една напълно глупава ситуация. Някои хора бяха издигнали се едно е края на света, до момент, в който аз просто трябваше да кажа, че това са келешски работи и никой а, няма духовен грях, няма морален грях, няма нищо. Но, но, някой път ние се тропаме един на друг, ние се клепаме един на друг, ние се клюкарим един на друг. Апостол Павел сигурно тук казва, бе няма ангел, който да е в Божието присъствие, който да отиде при Бог и да му каже, видя ли Павел? Какво прави? Имам чувството, Боже, че Твоето решение относно Твоето спасение към Него не е напълно справедливо. Павел казва, няма ангел, който да направи това нещо. Няма. Толкова е велик Господ, толкова такава е силна увереността в, неговия, в Твоя и в моя живот на нас, които сме в Христос Исус относно Божията любов към нас. Мили братко и сестро, това, това е нещо, което никой не може да ти го обясни, освен ако Святия Дух не ти го вложи в сърцето, чрез служението на Божието Слово. Затова е четене на Слово, ще го повтаря много пъти, затова е проповедите, затова е ходенето на църква, затова е тези неща, затова са съобщенията, когато имаме и общуваме възоснова на Словото, което сме прочели. Ама нека да си кажем, от една страна са ангелите, от другата страна, кои могат да бъдат? Паднали ти ангели? Демоните, слугите на Сатана. Колко примери има в Словото, когато Сатана идва, атакува и се мъчи да замъгли Божията слава в твоите очи и ти да започнеш да се усъмняваш относно неговата вярност, неговата а, любов. Павел казва, няма настояще, нито бъдеще, нито височина, нито дълбочина, нито и кое да е било друго създание. Някой от нас в момента минаваме през трудности. Някой от нас ще минават през трудности, но Павел казва нито настояще, нито бъдеще, нито високото, нито дълбокото, и което е може би между високото и дълбокото, нищо не може да те отклони и да те Премахне от Божията благодат. Интересно, обърнете внимание последната фраза или кое да е било друго създание. Тук може да спекулираме какво иска да каже Павел, но аз съм уверен, че той просто иска да каже абсолютно нищо в цялата Вселена не може да премахне Божията любов от Тебе. Това е увереността, която ние имаме. Ако си в Исус Христос, нищо не може да те отдели от Божията любов. Това, с което се борим тук, смърт-живот, това, което е в духовни измерения, ангели, началства, сили, тук може да включва и държави, на и някой път държавата се обръща срещу, срещу християните. Павел казва, не, не, дори в момента, в който пише Павел това нещо, империята не е много благосклонна към християните. А, гони ги. Павел казва, нищо не може да ти отлъчи от Божията любов. Толкова е чуден, толкова е велик. Проблема тогава къде е? На всички тия прекрасни думи. Знаем ги, истина са, обаче понякога в нас има едно съмнение. Понякога в нас има една неувереност, понякога имаме малодушие като, като християни. Няма нужда да ги крием. Това е реалността, в, в която живеем. Четейки Словото, знаем, че горе всичко е наред при Бог. Но тук долу на земята. Е където страдаме. Послание към Ефесяните. Едно от най-прекрасните послания казва, че ние сме благословени със всяко духовно благословение на небесни места в първа глава и в шеста глава. Обаче тук на земята има битка. И трябва да устояваш срещу злото и срещу огнените стрели на Сатана. И Бог ти дава духовно оръжие. Това е реалността на твоя и на моя живот. От Божия гледна точка нещата са чудесни, обаче тук долу на земята ние страдаме, ние се борим, ние имаме проблеми с нашото си его, с нашите си чувства, с атаките от Сатана, и атаката на Сатана не се е променила. Спомнете си в началото, целта на Сатана беше да убие увереността на Адам и Ева, че Божи Бог иска най-доброто за тях. Въпросът беше, бе, вярно ли, че Бог каза, че не може да едете от дърветата? И отговора беше, ми не, не е вярно, обаче всъщност е вярно. От едно дърво не може да едем. И почна съмнението. Има една книга в Библията, която всички казват, че е книгата, която говори за проблема на страданието, защо праведният страда. Обаче аз съм уверен, това е книгата Йов, че това е книгата, която описва духовната война. Това са нещата, които ние не можем да разберем, не можем да осъзнаем. Те са в духовни измерения и виждаме същото, което се случва с Йов. Книгата ни казва всъщност за какво е. Бог вижда един от свой, едно от своите си деца Йов, че е праведен. Че прави всичко възможно да прославя Бог. В молитва, в жертви, във всичко, което е трябвало, Той бил изряден и е принасял и за семейството си, защото е знал, че начинът им на живот той се е молил за децата си, които са. Може би са имали малко по-лек живот от, от неговия. И Сатана идва при Бог и Бог му казва, видя ли Йов? като Него друг няма. Верен, праведен, истинен, следва. Сатана казва, а, ма то не е на празно, че да следва, че ти си го облякал от всякъде с благословения. Йов те следва, защото ти му даваш постоянно благословения. Бог му каза, добре, нека да видим дали това е вярно. И накрая казва, само живота му няма да, да пипнеш. Стига до момент, в който, ако четете книгата, стига до момент, в който Йов е буквално полудял. Всичките му приятели идват и песента е една и съща. Грешен си, грешен си, грешен. Не може да си изряден в взаимоотношенията с Бог и да страдаш. Не може. И му цитират цялата книга Притчи, можем да я намерим в книгата Йов. Затова ние казваме, че книгата Йов е книга на мъдростта. Цялата книга е там. Йов, грешен си, Йов, грешен си, Йов, грешен си. Йов казва, грешен съм, да, но нямам конкретен грях, който, който, да доведе до това нещо. Не знаете, накрая дори неговата мила съпруга му казва, бе, виж са как страдаш, бе, прокълни Бога и умри. С две думи, Бог не те обича. Съмнения, съмнения, съмнения. Целта на Сатана е била да отчая Йов. Йов да се усъмни в Божията любов и в Божията вярност в своя си живот. Виждаме го, приятелите постоянно му го напомнят, съпругата му го напомня и Йов вика от мъка. Прочетете от 36-та глава нататъка, голяма мъка е в живота, но е в до момента, в който Бог му отговори. Интересното е, че накрая Бог не му дава отговор, защо се случва това нещо. Бог просто му показва колко е велик. Иов казва, достатъчно ми е. Ти си толкова велик, че дори да умра, аз пак ще те срещна. По-велик от тебе няма. Та Сатана използва същата тактика, както и в Едемската градина. Не случайно Йов е толкова верен на тебе, че ти си го благословил от, от всякъде. Мили братко и сестро, една хипотетична ситуация, тя никога няма да се случи заради Божията добрина, но ако Бог утре а, ти изяви, че спира да отговаря на всяка твоя молитва, ти ще продължиш да го следваш. Заради това, кой е той, а не заради това, което дава. Хипотетична е. Никога няма да се случи. Бог е любов, Бог се грижи за нас. Но, но се струва някой път да се замислим докъде е нашата вярност към, към Бога. Възможно на това, което получаваме или не. И Павел тук казва и смърт да дойде, и живота ти да е ад по-човешки, и, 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 ангели, и началства, и сили, и настоящето, и бъдещето, и да умираш от притеснение, и такива неща, и дълбочина, да кое да е друго създание, не може да ти отдели от Божията любов. Мисля, че Чарлз Едвардс 1700-та година толкова е бил навикнал, че го гонят. Той ходи и проповядва с един кон из селата. Джонатан Едвардс, извинявайте и започват и всеки път яйца, камъни, замяргат го и такива работи. Има един период около две седмици, в който никой не го е гонил и нищо не е станало. И човека умира от страх и почва да се притеснява да не би връзката му с Бог да не е добре. И в своите си записки записва Господи да не би да си ма оставил. Що? Щото не страда. Представете ли си? Колко объркано, колко обърнато, а ние сме свикнали винаги да, си, да е на нашата, да е на това, да е на това, когато, когато Павел казва, каквото и да дойде. Божията любов е абсолютно над всичко. Обърнете внимание, как Павел завършва този пасаж. Нищо не ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус нашия Господ. Ако си спомняте, преди половин година започнахме с Римляни пета глава. Пета, шеста, седма и осма са главите, където се говори за нашето освещение, за Божието дело в нас и как Той се грижи за нашето израстване. И още в началото обърнахме внимание на това, искам да ви върна. Обърнете внимание, пета глава има един стих, който казва и не само това, но и се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос чрез когото получихме с това примирение. По-нататъка в 24 21 стих казва, така че както грехът беше царувал и докара смърт, а така да царува благодата чрез правдата и да докара вечен живот чрез Исус Христос, нашия Господ. 6 глава по-нататъка казва, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус, Нашия Господ. В 7 глава апостола, след като казва, че е окаян, че, че има едно противоречие в него, това, което сума си знае, иска да следва, обаче тялото не се подчинява. Той казва, но благодаря на Бога има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. И днескашният текст завършва така: нищо не ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Мили братистри, може ли да намерите? общото във всички тези стихове. Исус Христос, нашия Господ. В или чрез? В Исус или чрез Исус? Основата на Твоята и моята вяра е спасителното дело на Исус Христос. Към това дело ни е Една стотна не можем да прибавим. Защо? Защото цялата слава трябва да е за Бога. Бог благоволява, след като ни спаси, да ни сложи в релсите на живота по Бога правилни дела, които отнапред Бог е определил да ходим. Но ти нищо не добавяш към делото на Исус Христос. Единственото, което добавяш е да го заобичваш повече. Това е израстването в християнския живот. Да възлюбиш Господа с цялото си сърце. Което означава, и това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри, причината поради която ти и аз, както апостол Павел, е уверен в Божията любов към нас, причината се крие в Христос. Не е в делата ни, не е в колко сме красиви, не е къде сме израснали. Причината се крие единствено и само в Христос, нашия Господ. Защо? Отец е възлюбил Сина. Ако си в Сина, си възлюбен, от Отец. За да може Отец да не те обича вече, Той трябва да намрази кой? Сина. Не знам дали някога ще можем да осъзнаем дълбочината на тази истина. Тя кара Павел, човек, който е дишал смърт срещу Божията църква гонил е хората, насъсквал е други срещу църквата, сам той е вършил пакости, да може накрая да каже, аз съм уверен, че нищо не може да ме раздели от Божията любов. Нищо не може да ме отлъчи от Божията любов. Някой ще каже, да, ама тук тук къде е моята отговорност и тия работа? Искам да ви попитам, мили братко и сестро, ако видите брачна двойка в деня на тяхната сватба, в която младоженецът казва на съпругата си: Няма да те оставя. Няма да се разведа с тебе. Представете ли си това да се даде в брачното обещание? Обикновено няма такова. То се подразбира но само един път съм бил на сватба, където младоженеца, след като казва в здраве, в болести, в добро, в лошо, в това ще ти бъда верен във всичко, накрая той каза, няма да се разведа с тебе. Повената сватба ще еш да падне. Щото всъщност ти го казваш с толкова много думи, но казваш точно това. Представете си, ако младоженеца казва, няма да те оставя, никой няма да е против тебе, аз съм с тебе, няма кой да те осъди, няма кой да те обвини, няма кой да ти отдели от от, твоята, от моята любов към Тебе и съпругата му да каже: О, значи мога да правя каквото си искам. Колко от вас ще кажат, Тая нещо се е побъркала? Нали? Когато Той уверява в любовта си и в грижата си. Мили братко и сестро, ние не сме при планината Сион, при планината Синай, където е страх където е ужас, където те е страх да чуеш Божието Слово. Ние сме при планината Синай. Заради Исус Христос. Той е единствената причина ние да имаме тия блага и това благословение и да имаме увереността, която апостол Павел има, че нищо не може да ни отдели от Божията любов в Исус Христос. Има един прекрасен стих, който за мен е любим, който казва: Умряхте и животът ви е скрит. Къде? В Бога е скрит. С Христос, в Бога. Точно това, което си мъчим да, да обясним, мили си, Причината, поради която ние знаем, че нищо не може да ни отдели от Божията любов. Причината е Исус Христос. Защо? Защото Бог възлюби сина. И ако ти си в Христос. Бог ти е възлюбил и тебе. Затова Павел казва: Аз съм уверен. Каквото и да съм правил, Бог ми го е простил, Христос е умрял за мене. Какво означава да си в Христос? Това е, може би, въпроса, който е най важно да отговорим тази вечер. Да, осъзнаваме Божията любов, осъзнаваме Божията грижа. Какво означава човек да е в Христос? Дело Божие е Святия Дух да дойде в живота на човек и да му разкрие неговата греховна същност. Човешко дело не. Аз не мога да ви убеда, че вие сте лош човек. Че вие заслужавате яда и тия работи. Във вашия ум веднага ще се сравните с някой, който според вас е много по-зле. Всичкото започва, това да бъдеш в Христос, започва от Бог. Той е началото и края на нашата вяра. Та Святия Дух идва в нашия живот по Божия милост и изявява в дълбочина окаяното ни състояние. И като Павел и някой път казваме окаян аз човек. И прави нещо много повече. Не само показва окаяното ти състояние, но ти изявява Божията святост. Стандарта, по който трябва да се определи дали си праведен или не си. И в момента, когато ти видиш твоето състояние и когато видиш Божията святост, единственото, което можеш да кажеш е, както Исаия казва, горкоми. На еврейски севаща фраза е – разпаднах се. Защо? Защо съм човек с нечисти усни. И живея сред хора, които са с нечисти усни и ми бе изявена Божията слава. Та това е делото на Святия Дух във всеки един от нас. Изявява ти дълбочината на окаяното състояние, в което си в светлината на Божията святост. Иначе ти винаги ще си кажеш, е, ми сега, това да направя, имай по-лошо от мен и ще продължиш. Но когато видиш Божията святост, тогава, тогава идва притеснението в тебе. И когато осъзнаеш окаяното състояние и видиш Божията святост, следващото нещо, което идва в тебе е да извикаш за помощ. Кой ще ми помогне? И отново дело на Святия Дух е да ти покаже помощта. Исус Христос, праведникът, който докато бяхме грешни, Бог го изпрати да умре за тебе и за мене. И в моментът, в който извикаш към Бога, Святия Дух ти дава една друга увереност за Божията любов чрез жертвата на Исус Христос. Това е което казва апостол Павел. Какво може да ти отдели от Бога? Нищо. Кой може да е против тебе? Ами единствения, който може да е против тебе, всъщност даде сина си за тебе. Кой може да ти обвини? Ми този, който може да те обвини, умря за тебе. Кой може да те осъди? Същност той, който може да те осъди, умря за тебе. Възкръсна като потвърждение, че неговата жертва е достатъчна. Не е просто един, който е умрял и след това ти да продължаваш. Неговата жертва е достатъчна за тебе. И в момента е седнал дясно на отец и ходатайства за тебе. И това са неща, които само Божия Святи Дух може да открие чрез служението на Словото. По никакъв друг начин. Човек не може да ви убеди в тези неща. И следващото нещо, което идва в тебе, осъзнавайки тази чудна и блага вест е да се покаеш за греховете си. Господи, аз съм му каян. аз съм се мислил, че съм горе-долу, Ма, Боже, аз съм като Исая. Кой ще ми помогне? И Святия дух идва и те облива с Божията светлина, и това, което можеш да направиш, е прости ми татко. И след това, което става, е процеса на освещение. Процеса, в който на тебе ти е дадена увереността, че грехът ти е очистен. Даден ти е увереността, че ти е простено и ти е дадена увереността, дадена чрез Святия Дух в твоето сърце, че Бог е за тебе, а не против тебе. И там започва дългият, прекрасен процес на освещаване, в който Святия Дух по воля Божия има една единствена цел в живота ти, да те направи съобразен на образа на Неговия възлюбен син. Защо? Защото умряхте. И животът ви е скрит с Христос в Бога. Оттам Павел каза, аз съм уверен, че нищо не може да ме раздели от Божията любов. Пеем една песен, днеска я е пяхме, Бог взе моя грях в това име е Исус, и роден свише бях аз в това име е Исус. Послушанието на Исус и жертвата на Исус правят възможно твоето и моето изкупление. Какво означава това всичко за тебе и за мене, мили братко и сестра? Очевидно е от това, което четеме, че нищо не може да ни раздели от Божията любов, която е в Христос Исус. Обаче, всеки ден ти и аз трябва да ставаме и да правим най-важното решение за деня си. И някой случай последното решение за живота си. Днеска аз ще вървя по Божия път или ще правя каквото си искам. Но това е много важно да го осъзнаем. Всеки ден ние ставаме с тая борба, с тая битка. Затова неговите милости са нови. Кога? Всеки ден? Защото той знае, че нямаме този избор, който трябва, да трябва да го правим, моите желания ще бъдат ли неговите желания или неговите желания ще бъдат моите ли желания, или аз ще правя каквото си искам. Една от благодата да имаш святия дух в живота си е да ти увери в една истина, която не е много популярна в днешния свят, че не си свой си. А че с цена си бил купен и затова трябва да прославиш Господа с душите си и с тялото си. С живота си. Целта на проповедите на Словото на тия прекрасни стихове една да ти увери, че нищо не може да ти раздели от Божията любов. Не бъди като тая невеста от анекдота, който казах, която да си каже, а, мищом той толкова ме обича, аз ще правя каквото си искам. Не дей. В твой ум може да е страшно логично, но всички други ще те мислят за много глупав човек. На един, който те уверява, че няма никой, който да е против тебе, защото Той е за тебе. На един, който ти уверява, че никой не може да ти обвини, защото Той е умрял за тебе. На един, който те уверява, че никой не може да те осъди, защото Той е умрял за тебе, възкръснал е за тебе в момента ходатайства за тебе. На един, който ти уверява, че нищо на този свят, от, от, от кой и от какво не може да ти отдели от неговата любов. Не дей да казваш, аз си правя каквото си искам. Моля те, мили братко и сестро, не дай прави това нещо. Една от песните, които изпяхме преди малко, беше там пред трона на отца, защитник силен имам аз. Първосвещеник, вечно жив, за мен застъпник е сега. И следващия текст е Той името ми издълба сам на своята ръка. Това не е в песента само. Исая 49 глава 16 стих казва Ето на дланите си съм те врязал. Представете ли си каква е тая любов, за която Павел казва Аз съм уверен, че тая любов нищо не може да я събори. Но имаме този избор, който трябва да правим, мили братя и всеки ден. С Божия ли съм, или съм си свой? Словото ясно ти казвам. Не го казвам аз. Божието слово го казва. Не си вече свой си. С цена си купен. Затова от сега нататък прослави Бога с тялото си и душата си. Защото са Божии.